Здравейте! Това е много хубаво упражнение, което ви показвам днес. И то е упражнение за финната моторика, за логическото мислене, добро раздвижване на пръстите на ръцете, на ставите на пръстите на ръцете, всички фаланги и като цялостно въздействие изключително ободряващо за цялото тяло. След като направите това упражнение, може да се прави едновременно и с двете ръце. Аз тук демонстрирам само с едната ръка, понеже с другата снимам. И всъщност може да правите едновременно и с двете ръце. Като първо започвате, както показвам, бавно и последователно един след друг палец, показалец, един след друг пръстите или обратно от кутрето започвате или от палеца или ги редувате. Пръстите просто сгъвате, разгъвате. Но ви съветвам да започнете бавно, след което да видите как се получават нещата и малко може да забързате. Ето така, сега вече тук забързвам. До сега показвах бавно, сега забързвам и след като съм направила тези плавни движения едно след друго на пръстите, няколко пъти сгъвам и разгъвам, ето както сега така показвам, и хубаво изпъвам пръстите на ръцете. Следващото упражнение е движението по този начин, като ножици, само че редувате в двата крайни пръста разперени, после разпервате като ножица по средата и се стараете да изпъвате хубаво пръстите на ръцете и да ги редувате. Като по същия начин редувате движенията, започвате бавно, след което забързвате. Вероятно ще ви е трудно, защото изглежда лесно, но всъщност това са финни движения, които са изключително важни, които много рядко обикновено хората правят, а те са полезни. И след това ще забележите как чувствате много добро раздвижване имате в ръцете и не само в китката и в пръстите, но и по цялата ръка. Ето сега пак повтарям. Тук отново повтарям първото упражнение, което показах от начало и сега ще ги комбинирам. За тези от вас, които са по-напреднали и се случва лесно, комбинират движенията. За който е по-трудно, бавничко. Да,